Здравей, аз съм Руми, това е тренировка за горна част на тялото. Ще оформим хубави, стегнати, елегантни ръце. Ако искаш хубави ръце, които не са напомпани и не са огромни, тренирай с упражнения, които са включени в тази тренировка. Аз тренирам ръцете функционално, докато тренирам гърба. Когато се тренира гърба, участва и бицепса. И така всъщност мускулите на гърба и на бицепса ми се развиват пропорционално. Не тренирам с изолирани упражнения за бицепс, защото така напомпвам ръцете, а и няма нужда. Мога да тренирам гърба, тренира се и бицепса. Когато правя лицеви опори, тренирам задната част на ръката, трицепса. И отново те се развиват в баланс. Не да имам манички неразвити гръдни мускули с мъничен гръб и огромни ръце, което внася диспропорция и всъщност те прави да изглеждаш обемна. Когато тренираш всичко в баланс и всичко е в пропорция, тогава изглеждаш много добре. Ако искаш хубави елегантни ръце, съветът ми е да не тренираш с изолирани упражнения за ръце. Да, в края на тази тренировка едно от упражненията е с изолирани движения, но само защото знам, че ти се чувстваш по-добре ментално, ако има такива упражнения, защото си мислиш, че така правиш ръце. Заради теб се включва това упражнение, в своя защита ще кажа, че то е комбинирано за 4 мускулни групи. Така че в рамките на работния интервал правим много малко повторение, така че това не напомпва ръцете, но на края на тренировката се чувстваш добре ментално, че се тренирала ръцете изолирано. Пускам таймера и започвам. Аз тренирам с 2 гири по 5 кг, значи най-ще препоръчвам да започнат с 3 кг, защото ги използваме за големи мускулни групи, за гърба основно. Така че всяка жена може да дигне 3 кг с гърба си, да, може би не може да направиш много повторения с 3 кг, ако си начинаеща, ето такива, но с моите тренировки няма много такива повторения. Хайде, пускам таймера, след второто изпещяване започваме гребане с скок. Това е силова тренировка с елементи на кардио, можеш да пропуснеш скока и да изпълняваш само това. Хайде, лек скок, колкото да отделим петите от пода. Това е за напреднали движения, за начинаещи или не толкова напреднали, само така. Каша е назад, гърба е прав, колена е стегнат и прибрана. В момента тренираме и бицепса, и гърба, и в тази поза натоварваме и бедрата, и дупето, колена е стегнат. Издишаме при усилието. Още малко. Последно. И оставяме гирите. Готови за лицева опора и скок напред до клек. Хайде, лицева опора, скок напред и връщаме. Синхронизирай дишането, да ги дишаш. Дишането трябва да е синхронизирано с усилието. Готови за гмуркане, със скок
Разтваряме краката много широко. Гмуркаме. Събираме, разтваряме. Четворно упражнение за ръце и рамене. Последно. Тренировката за горна част приключи. Надявам се, че усещаш ръцете си много добре натоварени, защото обикновено това е, което жените искат от една тренировка за ръце, но в същото време тренирахме и гърдите, и гърба, което е изключително важно, ако искаш да си здрава и да имаш изправена стойка, защото изправената стойка те прави да се чувстваш по-елегантна. Когато се погледнеш в витрината на някой магазин, по който минаваш, изправената стойка ще скажеш: добре изглежда. Прекрасен ден от мен.